Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер. Имената на новите народни представители вече са ясни. Централната избирателна комисия публикува окончателния списък с 240 депутати, избрани след парламентарния вот на 4 април. Председателят на комисията Александър Андреев съобщи, че ще анализира целия изборен процес и трудностите, с които са се сблъскали, и ще внесе в Народното събрание доклад с предложения за промени в изборното законодателство. В изборния ден са подадени около 400 жалби за нарушения. Според председателя на ЦИК, съмненията, че тежката епидемична обстановка и сложните изборни книжа ще възпрепятстват обработването на данните в срок, са опровергани. Ние изпълнихме нашите правомощия и нашите задължения съгласно изборният кодекс. Прави впечатление, че голяма част от гласуващите са упражнили правото си на глас по традиционния начин, с бюлетина. 27% са избрали машината. А професор Михаил Константинов коментира в Деня започва с Георги Любенов, че сгрешената листа на Демократична България във Велико Търново показва защо е ограничено машинното гласуване в Европа. Повтарям, няма машинно гласуване. Гласува само град Брюксел и селата наоколо машина. Това е по-малко от 1% от европейското население. И ако там нямаше хартии, изборът във Велико Търново ще бъде касиран. Абсолютен срам. Слава Богу, че това не се случи. 14 от избраните кандидати са се отказали от депутатските места. 9 от ДПС, 3 от ГЕРБ СДС и 2 от Има такъв народ. Сред тях е и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. А голяма част от председателите на другите политически сили избраха да влязат в парламента от Софийските райони. Това са Румен Христов от ГЕРБ СДС, Корнелия Нинова от БСП за България, Христо Иванов и Атанас Атанасов от Демократична България, Майя Манолова, Арман Бабикян и Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов предпочете Стара Загора, а председателят на ДПС Мустафа Карадая – Шумен. Интересно е, че Мика Зайкова от Има такъв народ, която ще е най-възрастният народен представител и ще открие 45-я парламент, е събрала и впечатляващи преференции – почти 83,8%. Окончателното разпределение на мандатите показва, че ГЕРБ СДС имат 75 депутати, партията на Слави Трифонов – 51, БСП за България ще разчита на 43 депутати, ДПС – на 30. Народните представители на Демократична България са 27, на Изправи се мутри вън 14. Очаква се другата седмица президентът Румен Радев да свика новото народно събрание. Една от първите задачи на депутатите е да си изберат ръководство. След консултации с политическите сили, държавният глава ще започне процедурата с проучвателните мандати за съставяне на правителство. От утре част от мерките в страната стават по-леки. Присъствено в училищата се връщат учениците от 1 до 4 клас. За 2 седмици присъствено ще бъде и обучението на децата от 7, 8 и 10 клас. Рени, Наум е умен, нали? Роми, ама 5 плюс 0 не е ли 0? Зари е ученичка в първи клас и чете гладко от 5 годишна. Но за много деца онлайн обучението е предизвикателство. Някои четат на срички, някои четат гладко, някои четат, други не четат. Според мен сме били повече време онлайн. Иначе не си засичам месеците. Зари има още едно предимство. Майка ѝ е учител. При част от учениците предполагам, че се грижа за тях по-възрастни хора, баби, дядовци. Наблюдава се известен дефицит при такива дечица. И съответно отново стигаме до присъственото обучение, в което се предполага да бъдат наваксани тези пропуски чрез допълнителни часове. Над 400 деца утре ще прекрачат прага на училище Райна Княгиня в Пловдив. Изненадата за тях е новият технологичен център, където ще се провежда часове с добавена реалност. По-голямата част от тях, които нямат притеснения свързани с болни в семейството, да. Имат желание да се върнат. Естествено, в реалната среда, тук в класните стаи, е много по-лесно и много по-интересно. Във всички учебни заведения трябва да бъде осигурена дистанция и редовна дезинфекция. Потоците и различните класове не трябва да се смесват в коридорите.
За учениците изискването е да носят маски по време на междучасията. Вътре в класните стаи вече е преценка на директора на училището. Продължава и вакцинацията на учителите. За Пловдивско имунизираните преподаватели са около 20%. И още от облекчаването на мерките. От утре се разрешава ресторантите да работят при 50% от капацитета си и с удължено работно време до 23 часа. От петък 16 април отново ще заработят и магазините, които са на територията на големите търговски центрове и молове. Това е денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали. И при тях това ще стане при 50% от целия им капацитет. Екоинспекцията в Бургас проверява сигнал за разорани дюни на плажа Каваци край Созопол. Местни жители забелязали багери по пясъка, които изравнявали терен край природните образования. Давид Сукнаров провери случая. През целия ден тежкотоварни машини изравняваха пясъчната ивица. След себе си багерите оставяха следи и разкопаваха плажа, което притесни местни жители. Работниците обясниха, че така ивицата се почиствала. Изравняване на пясъка, почистване на пясъка, махане на дъски, примерно каманаци и такива работи. Просто правим плажове за лятото. Това е цялата работа. Тази заравнена територия на плажа от почти половин декар е в непосредствена близост до дюните. Местните се притесняват, че природните образования са засегнати. Поставени са и заградителни колчета, както и тръби за ток и вода. Граждани подали сигнал до екоинспекцията, притеснени, че ще се строи заведение, засягайки дюните. От РИОСВ започват проверка. Концесионерът на ивицата успокои, че повод за притеснение няма. Аз няма как да събарам дюни, защото всичко ми е с GPS, координати, точки. Преди да започнем това нещо да го правим, извикахме специализирана, авторизирана фирма по кадастър, която дойде все пак на около, всеки може да сбърка и направи колчета като къде са дюните. Фирмата, която извършва заравнителните дейности, е била инструктирана къде точно може да работи, така че да не засегне дюните. Очаква се от екоинспекцията да направят повторни замервания. Трети ден Великобритания скърби след смъртта на принц Филип. Осемдневният траур ще приключи с погребението му в тесен кръг на 17 април. Животът и делото на съпруга на Елизабет II днес бяха почетени църковни служби в цялата страна. Принц Филип си отиде в петък, 3 месеца преди да навърши 100 години. Кентърбарийският епископ се помоли за всички почувствали голяма празнина в живота си след смъртта на принц Филип. В третия ден от траура хората продължават да оставят цветя пред Бъкингамския дворец и другите кралски замъци. Вторият син на кралицата, принц Андрю, отиде в Уиндзор за неделната молитва. С него беше и семейството на брат му, принц Едуард. Кралицата, както може да очаквате, е невероятен стоик. Тя описва неговата кончина като чудо и е потънала в размишления. Казва, че в живота ѝ се е отворила огромна празнина, но ние като семейство сме около нея, за да усети нашата подкрепа. Премиерът Борис Джонсън обяви, че няма да отиде на погребението в замъка Уиндзор, за да може да присъстват повече членове на семейството. На церемонията може да дойда до 30 души заради ограниченията срещу коронавируса. Бившият британски премиер Джон Мейджер отбеляза, че държавен глава е самотен пост и кралицата ще почувства загубата на човек, на който е разчитала в продължение на десетилетия. Знам, че тя е монархът, знам, че има отговорности, но си е заслужила правото на период на уединение, през който да тъгува заедно с семейството си. Статуя на принц Филип ще бъде издигната в близост до Бъкингамския дворец, съобщава Санди Телеграф. Най-вероятно тя ще бъде на пътната артерия Дамол, която свързва Бъкингамския дворец и площада Трафалгар. Там се намира мемориала на крал Джордж VI и съпругата му Елизабет Боулс Оайен, родители на кралица Елизабет II. Паметникът на принц Филип ще бъде финансиран частично с волни пожертвования. Инцидент в ядрен обект в Иран. Според Техеран става въпрос за терористичен акт. При инцидента в подземното съоръжение в Натанс няма пострадали, нито изтичане на радиация. Техеран си запазва правото да предприеме действия срещу извършителите, заяви шефът на иранската ядрена програма. Той посочи кой е заподозрян за атаката, но призова международната общност да се справи с ядрения тероризъм. Израелско радио цитира неназовани източници от разузнаването, според които срещу обекта е извършена кибератака и зад нея стои Мосад. Това става ден след като в Натанс бяха открити нови центрофуги за производство на обогатен уран в нарушение на ядрената сделка от 2015. Събитията се развиват на фона на опитите да се спаси сделката. Тя беше изоставена от Съединените щати по времето на Доналд Тръмп, но президентът Джо Байден е склонен да я поднови.
Отново у нас виртуален тур на къща Хиндлиян в Стария Пловдив събра над 20 000 гледания. Българи и чужденци от цял свят са изгледали видеото в реално време и са опознали дистанционно една от най-интересните възрожденски къщи. Здравейте! Намираме се в Пловдив. В рамките на 35 минути уредничката Мария Колева разказва за историята, архитектурата и потайностите на къща Хиндлиян. Една от малкото съхранени в оригинал симетрични пловдивски къщи. Единствената, в която има запазена в автентичен вид баня. Древните детайли, които посетителите може да пропуснат при разходка на живо, във виртуалния тур не са подминати. Това всъщност е пила за ногти, а в нейната основа е поставена камилска кожа, която е била достатъчно груба, за да може да оформи маникюра на една дама. По подобие на големите европейски музеи и галерии, ръководството на общинското предприятие Старинен Пловдив търси начини да привлече посетители. Различният начин, този на новото дигитално време за представяне на наследството, е най-близкият път да провокираме хората, за да може, ако сега ги каним да погледнат в нашите потайности от дивана си, то скоро да дойде време, за да се разходят. От всички отзиви след видеоразходката, най-важен за уредниците в къща Хиндлиян е този от наследниците на известния арменски род. Един от най-важните коментари за мен лично беше, когато ми писа Степан Хиндлиян, наследника на този знатен род, и ми благодари за разходката и за това, че опазваме тяхната фамилна къща от времето. Скоро ще бъдат разработени и други виртуални обиколки на паметниците на културата на Трихълмието. Надеждата на специалистите и екскурзоводите обаче е скоро да общуват отново директно с туристите. Новина, която чакахме тази вечер. За съжаление обаче, българската актриса Мария Бакалова не успя да спечели наградата на Британската академия за кино и телевизия БАФТА. Това стана във втората заключителна вечер от раздаването на наградите. Церемонията в лондонската зала Royal Albert Hall се излъчва по BBC. В началото беше отдадена почит на покойния принц Филип, който е бил председател на БАФТА от 1959 до 1966 година. Заради пандемията победителите произнасят своите слова от дистанция. Мария Бакалова беше номинирана за поддържаща роля в лентата Борат 2. Победителка в категорията е корейската актриса Юн Юх Джунг за участието си във филма Минари. Наградите за най-добра главна роля спечелиха Франсис Макдорманд и Антони Хопкинс. Така, завършваме. Спокойна вечер!